За втори път екипът на кметството на Фокус гостува в град Искър. Малко са градовете в България, които носят имена на реки, а в случая животът в град Искър е неразривно свързан с живителната сила на водата. Живописната и спокойна атмосфера на града радва погледа на пътника, попаднал в този край. Територията и околностите на днешната община Искър са били обитавани още от дълбока древност, тъкмо заради благоприятното географско положение и близостта на реката. За да научим повече за миналото на селището, носило през годините имената Махалата, Горун Махала и Пелово, се срещаме с председателя на местното краеведско дружество, господин Марко Борисов Иванов. Намираме се в библиотеката на Народно читалище Ламби Кандев в град Искър и разговаряме с господин Марко Борисов Иванов, бивш учител и председател на краеведското дружество в града. Господин Иванов, разкажете ни повече за миналото на град Искър. Съществуването на селището датира от 1602-3 година, по данни, които имаме. Или след завладяване на България от турците, се обособява една махаличка от местни жители, от 10 землянки, които се настаняват долу край Искъра, за да има вода за животните, да се перат, да се къпят. Там има едно изворище, където се ползва вода. Това са били местни жители. И понеже е било лошо време, те са намерили спасение в това место, което е било обрасло с гъсти горуни. Дълбове големи, гъсти, и там 10 землянки, и там живее местното население, което получило името Горун Махала, понеже е бил махличка и от Горун Махала. В продължение на времето от други села, най-вече от Врачанско, идват много фамилии, които подгоени от турските бешинства, идват тук да се спасяват и намират убежище тук в гъстите гори, и то нараства. Става наводнение, Искър залива всичките землянки и хората в паника бягат, за да се скрият, и бягат другия край на селището, нататък към село Писарово. Там се настаняват горе и направят нови землянки, да се спасят от водата, от водната стихия, и живеят известно време. Там ги сполетява път друга беда. Неква чума ги тръшка наред. И те побегат отново, идват тук в тия срещите баири и се настаняват. И селището от Горун Махала става Махалата. Така расте и се развива селището с идващите от другите места фамилии. Сега има такива фамилии, като Гложените от село Гложене, Врачанско, има Рогозаните от Рогозен, такива фамилии, които още носят фамилните имена на селището, откъдето са дошли. А вие няколко пъти нарекохте селището Пелово, как така от Махалата се стига до името Пелово? Махалата е било дълго години и чак след 9 септември с решение на правителството решили да го наименуват на един наш общественик, независимо, че е бил партиен деятел. Той беше голям общественик, беше посланик в Югославия и е човек, който е израствал от беднотията, сиромах момче, и израста до посланик в Югославия. Министър на търговията беше след това. И пеловчани в знак на това, че той е израствал тук, решават да прекръстат името на Пелово. А видях в центъра на града един голям паметник, който е посветен на всички загинали в войната за национално освобождение от 12 до 18. Да, 128 мисля, че са участници в всичките войни, са загинали по фронтовете. От тях има и цигани, има и българи, има и власти. Всички са участвали за защита на България.
Герои имаме много и след в съпротивата. Мара Баева е от многолюдно семейство. 9 братя и една сестра. Баревска фамилия има, тук най-голямата фамилия, даже имам снимка, но нямаме сега. Цялата фамилия, всички снимани. Клама една сестричка имало, най-малката. Всички са били прогресивни. Учители има от тях, агрономи има. Мара била най-малката и най-много са грижили за нея като едничка. И тя избрала за професия учителството. И ще стане учител да учи децата на хората. И отива да записва в Шуменския институт. И там, нали, имало бонус. Тя записва в бонус. И правят едни петорки. Тогава са правили петорки, да ги не разкриват бързо, и правят петорки. И Мара Балева се записва в една петорка. Димо Пенчев от Тедърче, Мара Балева от тука, Света Кънчева от Горни Дъвник, Демир Борачев и един войник от поделенията в Шумен. Войника трябвало да не се списъците на военните там, които са членове на РЕМС, да изнесе този списък. И войника го хващат военните, имало някаква организация Продуч, фашистска военна организация Продуч, хващат войника и рекли: издай ги, не на теб, не ти правим нищо. И войника насрочват среща, войника и насрочва среща, явка, в Шумен, в Чошковете горе. Но когато тръгват на срещата, Демир Борачев имал някаква друга задача. Не можава да участва, да отървава кожата. 4 тръгват нататък, приказват си, смеят си, то било 19 март пролетта. Никой не подозира, че след малко ще бъдат убити. Пристигат на место на явката, но той като пристъпва към тях, те виждат, че той е неспокоен. Но докато се осъзнае, 2 офицери с пистолите горе ръцете, не мързи, ще стреляме и така нататък. И списъчето на войниците е било от Димо Пенчев. Той е бил ръководител на групата. А преди да стигна там, той го предава на Мара Балева и казва: прибери го, защото във вас няма съмнят жените. И по това време, докато тегат горе ръцете, докато и връзват ръцете, Мара Балева го гълта. Скъсал го на топата, такива парчени са били. Скъсал го гълта. Връзват и ръцете и подкарат, там имам погреб военни, и закарат в погребите. И полковник Котелев и Четкушев са били 2 организатори на тази организация Продуч. Те организират да ги избият. Убийци ги изкарват в една полянка близо и връзват въженца на гушата. И притегат въжета. Притегат въжета, докато ги удушват. Удушили и войника, удушили и уния. Бързо ги закопават там в 2 гроба и им вземат дрехите, за да не ги познаят, ако случайно си ги изрови някой. И пускат слух, че са избегали в Русия. Съобщават на един от братята на Мара Балева, който е учител, по-прогресивен. Той ходи да ги търси, никой му не казва нищо. Гонан го бие. И чак до 9 септември никой не знаеше там. Тук са направи едно травно шествие голямо. Тъй заровиха тук в братската могила Мара Балева. А Ламби Кандев, на когото е наречено читалище? Ламби Кандев е бил голем партиен деятел, нагоре. И тук е учителствувал, той е бил учител също. Тук е дошъл с жена си, Евгения Кандева, и учителствуват известно време тук. И е бил библиотекар същевременен учител. И понеже е бил библиотекар, решава на него име да прекръста читалището. Той малко е бил, но все пак работира като и учител и като такъв деятел. Това му казват Ламби Кандев. А читалището се нарича образцово народно читалище Ламби Кандев, защото е наградено с Одрен Кириле Методи за най-добра работа. Но некога ги награждаваха, както и сега награждават, ама сега малко. И след демокрацията некой измени това. Образцово и народни са читаеш Ламби Кандев. И аз се викам един път, казвате сега образцово народно, той има указ, четете указ е издаден, той не може да се отмени, не е отменен указа. То само образцово, защото развиваше голяма дейност. И ние имаме 4-гласен смесен хор, в който пеех аз. Златен орден получи в цялата страна, първенец беше. Сега имаме други групи тук в читалището. Имаме група за шлагерни песни, в която пея още аз. С поревам там, ама
ми се пее и пеем за хората. Екипът на кметството на Фокус посещава репетиция на вокална група "Минаха години" към Народно читалище Ламби Кандев, град Искър. Казвам се Ангел Шопов и съм ръководител на тая хубава вокална група. То не е хора, вокална група, по-малък състав, камерен състав. Доколкото запознах, понеже аз дойдох 2000-та година, групата е създадена още през 1996 година. И доста хора са минали през тая група, всеки случай. Някои са напуснали. Аз работя с групата от 2000 година и започнах с репертуар такъв, който е непопулярен. Да кажа, това е фактически моя авторска музика, написана по текстове на близки приятели, поети, които много хубави текстове написаха всеки случай. За да можем да... Ние не можем да покажем това майсторство на тия наши изтъкнати певци и певици от този жанр, които са записали в радиото, и като Аспарух, Лещиков, и да не ги изреждам. И затова решихме да обновим нещата, да не се повтарят тия песни, да се опитваме да ги пеем като тях, да ги имитираме, а просто да създадем една нова шлагерна музика. Това е идея достойна за уважение, т.е. вие опитвате да продължите делото на велики арии, само че създавайки в този жанр, а не копирайки вече създаденото. Разкажете ни повече за вашето участие в конкурси, за награди, как реагира публиката на вашите авторски изпълнения. Много с открито лице да се похваля, да ги похваля тия хубави хора, че където са излизали, на които и фестивали, те са доста фестивали, в доста фестивали участвахме, доста градове, в Хасково, Стара Загора, Петрич, и винаги са били много силно аплодирани. Винаги са ги харесвали, дори и филм направиха Търново за този хубав състав.
който често го пускат по Евроком, може би по Спринт. Имате ли издадени албуми? Той е само един албум. Това е той. 20. Изцяло с ваши авторски композиции? Да. И така продължаваме и до днеска с много желание, много труд. Любовта към песента ли ви движи, към музиката? Защото групата не пее на един глас, или в някакви тежки. Там е направо си професионално се работи, с две думи да кажа. Забравя да кажа, че имаме колко участия там в СКАТ по телевизията. Два пъти, да. Национална телевизия миналата година ни покани да пее. Да. Аз специално като диригент на този състав мога да кажа само хубави работи за тия хора. Много възпитани, много честолюбиви, много работливи и кадърли. Могат талантливи. Оказва ли ви подкрепа местната власт? Да, много съм доволен. От кметството, от читалището подкрепа имаме много добра. Спонсорират, изпращат и на фестивали? Това е помощта практически да подсигуряват пътуването до дадения обект, дадения фестивал. Това е достатъчно. Хората подсигуряват и командировки, всичко на издръжката на общината. И ние сме доволни от това. Това е похвално и наистина чудесно, като грижи за едно такова трогателно дело, като създаването днес на авторска музика в този жанр. Като музика, аз съм и поставил и въпроса за авторско пробване, защото гледам, че навсякъде е са свити бюджетите на всички населени, всички градове и селца. Просто е така. Го правя от любов към хората, които са тук пред мен и към хубавото градче, град Искър. Сега ще ви изпеем една песен. Кръстил се ме Искърско хоро, тя е като емблема на групата, на самото градче и на групата. Чудесно, с удоволствие ще ви чуем. Бихте ли само казали музика, текст? Да. Музика Ангел Шопов, текст Марко Борисов. Ето го. Той е човека. Какво ви накара да напишете текста на тая песен? Какво ви вдъхнови? Бяхме в съседното село Писарово и там бяха на Дико Ириев Дунавско хоро. И излезохме с господин Шопов и той вика, защо не напишеш едно Искърско хоро, поне за Искър да има. И аз седнах още на другата вечер и посъставих текста. И го представих на господин Шопов. Той каза, може да се измени според песента, според мелодията да се измени. И аз се съгласих, каквото може да измени и да го съставим. И го направихме. Тоест вие го направихте за 2 дни? Да, за 2 дни написах песента. Ами, чудесно, с удоволствие ще чуем.
Искам да ви кажа и друго нещо много характерно, че тук се създава първата църква, в Плевенско първата църква е изградена тук. Тук идва един поп Стоян, го изгонят в едно село Врачанско, че той ходя да пее по къщите, не имало църква. И той си дошъл тук и река, ще изградим църква, да има хората къде да се молят. И поема идеята да направят църква. И 1837 година. 37 година, точно кога се ражда Лечи. Едно съвпадение. Откриват църквата, ама старите хора рекли на постоянно: попе, направи там една стая, да може да учат децата на щитмо. И оттам започва църква да работи. Той заграфисва Димитър Зограф, брата на Захари Зограф, ценна като историци и паметни. Тръгваме си от този красив и гостоприемен край, изпълнени с нови впечатления, очаровани от чудото и видяното и изпълнени с надежда за бъдещето на град Искър.